утро от кратера на Лешоярите. Днеска сме отличници. Станахме в 5:30 заради този малки. Обаче пък на време се оправихме. Сега е 10 часа и сме на едно наше специално място, където живяхме... 2 години? Май повече. Може и повече. Мисля, че около 3 или 4, и за което много често ви говорим, затова решихме да ви го покажем. И днеска сме в района на град Маджаров. Така, както ви казах, това е кратера на Лешоярите. Всъщност, това е кратера на Лешоярите. Я да ви така хващам. Да, сега след малко ще ви покажем скалите, ще ви разкажем какви са тези скали, какво има в тези скали. Ще ви разкажем и за нещо друго, което не остана време в миналия клип, защото 1 час беше предния долно и горно луково, ето ще ги видите. Благодарим ви, че ги гледахте цял час, доста дълги, а ви казахте, че много добре са получили, което само може да не радва. Ние всъщност снимаме в събота за неделя, както и днескашното видео. Утре ще го видите и ни го снимаме в събота. Така още сме ентусиасти и работим вечерта. Та за Долно и Горно Луково не можахме да ви кажем, че те са възникнали като много малко селце от левия край на Бяла река. Точно така, от северния край. Но по време на чумната епидемия през 18 век селото се измества, защото хората вярвали, че ако преминат от другия край на реката, ще се отърват от чумата. Тогава всъщност основават 2 нови села. Горно и Долно Суванли, тогавашно. Тези селца по-късно влизат в историята като места, откъдето са минали потоците от тракийски бежанци, които идват тук в 1913 година, по време на Междусъюзническата война. Да, град Маджарово, където сме днес, всъщност втория най-малък град в България, както и село Брославци, селото на Петър, където ще отидем по-късно, също играят ключова роля за тези събития. Затова ще ви разкажем за тази история, ще ви покажем местата и се надяваме да ви хареса и това видео. Птицата, която току-що видяхте да прилита над водата, всъщност е като същия вид, който в началото на видеото видяхте на една скала как прилетяха над водата. Това са корморани. Но Маджаро и скалите наоколо са известни с друго. Сега за тях ще ви разкажем повече. А човека, който се работеше с Лешоярите, да говори. Да, като цяло Маджарово е орнитоложки район. Т.е. това е любимо място на хората, които наблюдават птици. На първо място заради лешоярите, които живеят по тези скали тук, но и не само. Защото тук се срещат и много редки видове птици, като например синия скален дрозд и скалната зидарка. Днес ще успеем да видим лешояри, но още е рано. Да не се чуете, Дими, къде е тук спи в колата. Накрая реши, че ще се дребне малко. Чувате гарвани по скалите. Причината още да няма лешояри е, че подобно на нас и на тях им е студенко. Всъщност, не че им е студено да се покажат навън, а им е студено да летят. Защото като много добри летци, лешоярите използват въздушните течения. Не обичат да си хабят енергията да махат с криле. И затова чакат слънцето да нагрее скалите и да се появят така наречените термики. Това са възходящи течения, които те използват и се носят по въздуха без да махат с криле. Предполагам, скоро ще започнат да излитат. Вече виждам някои по скалите накацали. Ние също ще изчакаме да се постопли малко и да се понаспи Дими и после ще се разходим наоколо, за да ви покажем едно от другите богатства на района – минералите. Всъщност Маджарово е бил минен район, тук се е добивала предимно оловно-цинкова руда. Може дори да видите, тук има няколко тениса. Това не са мини, мисля, че са някакви шахти за проверка. Всъщност мини са. Това са мини хоризонтални галери. Е тези, да. Е тези шахтите дубки са горе в планината. От душниците. В тези галерии, само да кажа, ако сте ентусиасти, опасно е да се влиза, не е препоръчително, дори да сте професионалисти. Тези неща са изоставени при 30 години, не повече, 80-те години са изоставени. Точно така, те са неукрепени и са много опасни. Да, ние докато живяхме тук, чакай да кажем, ние се живяхме тук, ама какво правихме тук, да знаете. След като и двамата сме завършили екология, база на околната среда, и след като завършихме, Петър имаше възможност да дойде тук да подхранва лешоярите, така че от Пловдив си хванахме багажчето и си дойдохме тук в неговото село Брусаци, което по-късно ще ви покажем. Живяхме една година
година, мисля, че там. Точно. На втория етаж. Той подхранваше малко лишовете. После дойдохме да поработим в природозащитния център в град Маджарово. Станахме учители. Аз първо, нали, съвсем случайно в училището. След това държахме и може би една година... Да, стопанисвахме едно малко семейно хотелче. Да, така че тук може би... Ние сега си говорихме, че не две години, може би 4, дори 5 години съм служил. Вероятно, да. Тук. С кратки прекъсвания. Да. Това беше преди 6-7 години, може би. Затова района ни е много-много известен. Сега да ви разкажем още за лошиарите. Той е хубаво, Петър каза лошиади, лошиади, ама да знаете какви има. В България се срещат 4 вида лошиари. Това са белоглав, египетски, брадат и черен. Като брадат и черен лошиад вече не гнездят у нас. Брадат е изчезнал на Балканския полуостров дори. Да, изцяло да, няма на Балканския полуостров. Това тук да се срещнеш е някакъв феномен невероятен, а то е много красиво. В момента се среща в австрийските Алпи. Да, имаше една много интересна история как са загинали последната двойка брадати и лошояди, не в България, мисля, че в Сърбия. Uh-huh. Как някой фотограф, защото има много запален орнитолози, които много обичат тези птици, както и ни, някой фотограф седял точно под гнездото на последната двойка мъжки и женски индивид и те имали яйца, които точно гнездели. В момента, в който ги снима, вижда как женската се изправя и тупва, нали. Разбира, че умрява, всъщност били отровени и така. Човек отровил последната двойка брадати лошояди на Балканския полуостров. Черен лошояд много рядко може да се види. Те не гнездят тук, най-близо гнездят в Гърция, в Дадя. Точно така. Понякога идват тук да се хранят. Площадката за подхранване на Дружеството за защита на птиците се намира съвсем близо до нас, тук отгоре на един хълм. Така че сме наблюдавали черни лошояди, които идват тук да се хранят. За тях разстоянието от 50 км е нищожно, така че те успяват да го прилетят доста бързо. И на тези скали гнездят белоглави лошояди и египетски. Като по това време на годината египетските са, познайте къде. В Африка. Айде малко почивка да разгледате скалите, след малко повече информация да не вас затрупваме изведнъж. Започваха да се раздвижват. Ето над скалите има един лошояд, който сега ще мине по-близо. Който започва да кръжи, скалите се затоплиха. Те всъщност са изключително умни животни и когато видят нови обекти като нас тук, като е тези двамата, е този обект особено, като видят такива нови обекти, идват да проверяват, нали, какво е това, дали не е някаква умрява кравичка, защото лошоядите се хранят с мърш. Да, но спокойно, те не ядат живи животни, с изключение на египетските лешояди, които понякога хващат разни гущери. Няма опасност да ни вземат. И всъщност много често, ето така обикара, много често лешоядите, както и други големи гръбливи птици, кръжат точно под слънцето, за да може един вид така да се... Да заблестят жертвата си. Да, да се предпазят също. Хвърляйки сянка над жертвата или над евентуален хищник, ние не можем да ги видим добре, защото виждаме само слънцето и отблясъка. Всъщност Дими от вчера повтаря, че иска в парка и ние всъщност намерихме идеалния парк, един огромен пясъчник. Мястото, на което се намираме точно, е известно като меандъра на река Арда при Маджарово. Меандър означава такъв голям пясъчен завой. Тази превидно спокойна вода, която виждате в момента, е пусната Арда. Казваме пусната, защото нагоре от Арда, от тук се намира язовир Студен кладенец, на който всъщност още не сме ви водили, но ще ви заведем.
И всъщност, когато пуснат язовира, тук нивото много се покачва. Лятото, ако дойдете на Арда, може да видите много-много ниска нивото, почти не се движи водата. А когато се покачва, си е опасно. Защото изведнъж нивото много се вдига и ако сте тук някъде на този завой, на който ние се намираме, примерно, на палатка или с кола, изведнъж може да се окажете във водата. А това място е тук, което виждате. Докато живяхме в Маджаро, държахме и два каяка под наем, както и в хижата, когато сме били в близката хижа на Българско дружество защита на птиците, също имаше каяци и сме пускали желаещи тук да гребат. И всъщност е много опасно, защото тук водата завърта и трябва по определен начин да минете точно по определени водни коридори. Иначе може да ви отведе тук насам водата и не е много приятно, адреналина се покачва. И излязоха лишиете, сега ще ви покажа, поне три има. Его този хубавия голям. Е там кацна един на скалата и сега е тук има три още. Три лешията и три гарвана. Може да видите гарваните. Дори един гарван го подгони. Е там, един гарван гони. Това е билоглавия лешият. Това всъщност е лешияра с най-голям размах на крилете. Сега ще питам Петър точно колко метра беше, но мисля, че 2 метра и 3 сантиметра. Изключително внушителни. На живо. Интересно е, че всеки лишият има определена част от тялото, която изяжда на трупа, който намери. Белоглавия, ако го видите как изглежда, то е с една дълга гола шия. И това всъщност е защото обича да се бута в кухините, така да речем. Първо в стомахчето, той спокойно се бута навътре и си хапва каквото реши. И тази дълга негова шия няма голямо оперение, за да не се цапа, разбира се. Като всяко нещо в природата и тук всичко е измислено по най-съвършения начин. Ето тук има също няколко, но това са гарвани. Една малко диди се събуди. А ето тук... лишияри също. Абсолютно, много са. Между лишиярите има и много гарвани и нещо спорят. Ворят сутрешни... Много често има пререкания между лишияри и гарвани. Особено когато става дума за храна и за гнезда. Най-вече гарваните спорят с египетските лишояди, които сега още не са се върнали от Африка. Но... те са и като големина се приличат египетските с гарваните. Докато белоглавия 2,30 ли му беше размаха? 2,80 достига размаха на крилете на белоглавия. Това е голем. This no more. Most my life's been waging war. Till I found peace, I could have swore. What she did shook me to the core, and I ain't gonna live like that no like this no more. Trouble comes when the barmaid pours another for a man who should have found the door. Oh, when I get gone, you can hear me roar. And you know I can't live like this no more. Ти имаш ли камъче? Няма, тази има ли камъче? Има си. А има ли си камъче? Йо, има халцедон. Говорейки си за камъни, вече ви казахме, че сме в кратер. Всъщност, град Манджарово и самото място, което се намираме в момента, са били кратер на вулкан.
казват, че този вулкан е бил двукратерен. Ние сме в по-малкия, а градът е в по-големия от два. Благодарение на това, на вулканичната дейност тук има много руди и минерали. Като ние днес ще се съсредоточим върху минералите, защото за нас са по-интересни. Показах ви, че Йо си е намерил един халцедон. Това е този прозрачен камък, който прилича на плексиглас. Един от най-твърдите минерали тук. Друг много често срещан минерал тук е аметиста. Има интересна история за аметиста. Всъщност той може да се открие по ето тези жълти насипи, които са от рудниците. Това са така наречените отвали. Материала, който е бил изкопаван преди да се стигне до същинската руда. Те са всъщност от тези двете дупки, които ги видяхме. Да, за да така махат материала, са го слагали тук да поддържат пътя. Аметистът, това е разновидност на планинския кристал. Лилавата му разновидност. Да. Името идва от гръцки. Аметистус означава неопиянен или трезвен. Казват, че древните гърци са си правили чаша за вино от него, като са вярвали, че така напитката на боговете ще ги пощади, няма да се напият и ще могат по-мъдро да разсъждават. Дали е било така, можем само да гадаем. Заблуда. Но пък е много красив. Също така казват, че аметистът е камъкът на любовта. Надявам се после да открием хубави екземпляри от тях. И аз така. Работата е там, че когато стоят дълго време на слънце, те избледняват. Хубаво и стават цитрин. Всъщност да, цитрина е друга разновидност на планинския кристал, жълта. Много от цитрините, които се продават в магазините, всъщност са произведени от аметисти, които са били нагрети до 400 градуса. Oh, I had to cut ties to settle the score. I ain't gonna live like this no more. I've been drinking till my body's sore. Ain't touched my bed, just sleep on the floor. But I'ma get on my feet, get on my chores, get some things from the getting store. This old ship's coming back to shore, 'cause I ain't gonna live like this no more. Един слой от много тъмна лилав аметист. Йо, не дава да се покаже. Рядко се срещат толкова тъмни. А интерес, че скалата е някаква такава... Не е много благородна според мен. Обикновена скала, да. Искаш да ходим да търсим съкровища? Дали? То тук няма да му се мърда, той не стане толкова хубаво време. Дали, отиваме ли за съкровища? Вземи си пръчката, тя ще ни помага с нея шегировища. И ще ги ровиш, за да излизат. А Кати, знаеш какво носи? Специално чукче, с което да ги изкарваме. Да, вземи си пръчката и сега ще ги търсим. Ти искаш ли? Той си има едно съкровище в него, сега отиваме за още. Хайде да тръгваме. Тръгваме за съкровища. Давай напред. И отиваме за минерали, а ето, зад нас... Ето, може да видите, да. Виждате се, вижда се. Вижда се град Маджарово. Бившето миньорско градче някога е било с население 5000 души, сега има не повече от 500. Да, аз вчера проверих, не знам дали казах в някои от по-предните видеа. Мелник има по последно преброяване около 200 човека, тук има около 600. Да, втория най-малък град в България. Интересно. Интересно е, в миналото разказват хората, че в един апартамент, тъй като в Маджарово има предимно блокчета с апартаменти, в един апартамент са живели по 3 семейства. Това е било по време на минната дейност. Точно така. Също с тогава е имало най-много хора в Маджарово. И всяка част от населението било хваната в минната дейност. Било в химическата индустрия, знам, че нещо са правили. Било като баба ти в детската градина и този малки, да, вече не може да седи. Моята баба е била в яслата.
Да, дали са били миньори вътре в рудниците, дали са били в транспорта за извозване на рудата, защото някой казва, че май по вагони в Русия даже карали. Или поне някъде за преработка. Да, ние сме на едно място, което когато живяхме тук, мислиме, че само ние се го знаем. Идвали сме един-два пъти и бяхме видели един от тукашните вещи в минералогията човек да търси. И си мислиме, че е само така нашо тайно, а сега спряхме до бариерата и човека, който е там, който ни е приятел. Също с бариерата е на един завод. Единствената индустрия тук в района. Единственото останало предприятие, което дава прехрана на голяма част от местните, предимно на мъжете. И охраната всъщност е наш познат. Той ни каза, че горе е толкова разкопано и че всички търсят кристали. По половин метър дупки е имало. Да, въобще но път ни подари един страхотен аметистов кристал. Нещо умрял, ще ви го покажем път после. Да, има мърша някаква. Да, и аз гледам. Да. Няма да ви показваме. Някаква част от някакво конче може би е било. Да. Отиваме на място, което явно няма да сме първите, но да се надяваме да намерим нещо хубаво, за да ви го покажем. А тук има части от крава. Това е крава, нали? Да, това е крава. Ето е кравата. А после има едни заградени места, където подхранват рушаите, ама виждате, че тук не сме в такова място. Насякъде си мърша. Това е част от... Може би е бил отвор към мина, нали? Вероятно е бил удушник. Това отпред са насипи. Да. Тук има огромни минни галерии. Казват, че общата дължина на минните галерии около Маджарово под земята е около 500 км. Това означава, че всички планини около нас са раздупчени като швейцарско сирене. Абсолютно всичко е на дупки и е опасно. Затова ви казваме, че абсурдно е някой да дойде да си влезе в някаква мина да търси нещо, а няма и какво се намери. И не само това, ами не се знае какви отпадъчни води има, какви вещества. В много от ниските части на галериите се отделят радиоактивни газове, които са изключително опасни и отровни. В миналото казват тук миньорите, които са били. Всъщност, честно да си кажем, почти няма жив миньор останал от тези години. На Петър дядо му е бил миньор в мините и така са ни казвали местните как, когато са излизали от шахтите, бутушите им светили направо. Блестели като дъгата. Да, точно блестели като дъгата. Като с машинно масло намазани. Точно. Оказва се, че освен оловно-цинкова руда, тук има и радиоактивни елементи, предимно уран. Даже имаме един случай, да Петю вика, дали ще им покажем? Викам, хайде, но няма да намерим, но имаме един случай, когато тук бяхме веднъж да търсим минерали. Не кажа да разкажа. Да, добре, разкажи. Веднъж бяхме точно на това място и намерихме един много интересен камък с едни черни като кристали. Като машинно масло пак имаше... Да, леко заоблени кристалчета. Ками вика, абе, гледам в този камък и чувствам, че ме боли главата. После проверихме в интернет как изглежда урановата руда и доста приличаше. Така че го хвърляхме възможно по-далеч. А ние продължаваме нагоре по стръмния сипей. Тук е мъртвен. Вижте теката къде отиде? Да, тук е в тази дупка. Има дракони вътре. Един бог знае кой има вътре. Ето ви една. По-добре никога да не виждаме. Да, една галерия. Галерия, обаче галериите тук са били взривени с цел консервация и на много места те са срутени, абсолютно опасни, нестабилни. По никакъв начин не са затворени. Да, подпорите са изгнили. Да. Значи виж, е това тези дървените, дървени ли са? Това са колове. Подпори дървени колове, да. Може би вагонетки да е имало тук, да се изкарвали преди материала. Със сигурност да. Преди години съм си говорил с инженери от мината тук. Те разказваха как след затварянето на мината цялото желязо отвътре е било изнесено и разпродадено. И казват цяло чудо как неподготвени хора влизаха вътре и няма смъртни случаи. Една огромна минна шахта. Това са така наречените отдушници. Ето затова ви казваме, че вървите и хоп, една голяма дупка. Понякога тези шахти са дълбоки над 300 метра. Няма да ако хвърлим, ако хвърлим камък, няма да го чуем къде пада. Е много опасно. Те тук, нали има една такава приказка? Имаше, да. Някой разказваше за тези шахти и казваше: толкова са дълбоки. 300 метра падаш, директно умираш.
После и да викаш, няма кой да те чуе. Тати, много е дълбоко, нали? А защо е копана така? Тя е взривена. Така ли? Да. Хайде, ние сме отстрани покрай нея. Естествено. Тази грозна гледка, която дори не мога да ви покажа изцяло. Това нещо е срутено. Та е взревена галерия. На Йо-Йо очевидно не му пука, много се спи. Пейзажът е лунен и отвратителен, защото показва как един човек може да изтезава природата на крайен предел. Това наистина хубаво. Това е галенит. Това е галенит. Когато е сиво и като буркатен. А когато е златисто? Златистото е халко пирит. Ако има купчета, е пирит. Точно така. Този камък няма нищо. Сега отиваме обаче за кристали. Ето тук може да видите отвора на едната мина. Ето тук отвора. А там? Явно шахтата на друга. Това тук какво е било? Бункер. Бункер, да. Бункер е... Чекайте. Бункер е място, на което се натоварват камионите. Те са спирали тук назад и отгоре са се натоварвали. И после е по това пътче, по което ще се върнем. Ние с Дили намерихме едно малко кристалче. Но сега отиваме за по-големи. Е, този трябва да е аметист, дори има си виждали колилавия цвят. Аз винаги така си ги правя на купчанце и накрая сортираме кое си заслужава да се носи и кое да оставим. Ето още една галерия. Ако стане път всичко, може да чуете как капи вода. Да, даже се личи, че някаква вода изтича. Казва, че в миналото, преди да се построят мините в Маджарово, е имало доста извори и чешми. Но след прекарването на галериите, водата потъва по тях и всички чешми пресъхват. Сега там, откъдето блика вода, е оранжева. Без да преувеличаваме. Да, това се дължи на рудата, която се разтваря в нея. Да. Има едно място малко след града, която е оранжево. И неоново. А Диди вътре не може, мамо? Какво има вътре? Виж колко е. Страшно. Никой не знае какво има. И е опасно. Не се ходи там. Хайде да продължаваме. Минава ли епизод без кученца? Давайте, кучинка.
Да, за да не остане по назади. Стряги? Да. Още са манички. Ако да продължаваме. Дълбоко ли? Много е дълбоко, тати. Тук е имало специална шахта, в която с асансьор са вкарвали вагоните под земята. Сериозно? Да. И тези вагони са тръгвали по галериите. Тя е тази сграда също била на мината. Да разрядим батериите. Харесва ли ти, Йо-Йо? Харесва ли ти? Да! Колко е доволен. Ябълка Селда. И другия заек е много доволен. Нали си много доволен? Браво! Най-посъщите зайци. Ние хубаво се поуморихме. Или по-скоро много приятно. Не толкова уморени. Сега ще отидем малко до Маджаро да направим едно кръгче, да ви го покажем. Защото само разказваме за него, ама реално... Мога ли аз да кажа нещо тук? Да, кажи. Това, че бяхме с децата на такъв сложен терен, не означава, че го препоръчваме. Всъщност ние познаваме терена отлично и сме ходили много пъти. Ние сме едни добри планински козички. Да кажем, че сме полупрофесионалисти в тази област, така че не ходете по такива места с децата. Има много по-подходящи места. Естествено, и такива ще показваме. Ей! Е там на третия етаж, точно до лежояра, който го направиха малко по-късно. Точно след като се тръгна. Миньорската панелка. Миньорската панелка. То всъщност, тук повечето сгради са правени по време на мините и повечето сгради са блокчета. Този блок е най-новия в града и е наш набор. А те са... не са тухлени, а какви бяха такива... Тези са панелни, по-старите панел. Са тухлени. Така панелни, че можеш да разбереш горе кой ходи до туалета. Така да се каже. Всъщност, ако имаше тук хубави къщи, най-вероятно можеше да се останем в Маджаро, но ние винаги сме искали къща. Тези панелки смешно ни привличаха и затова изкарахме колкото изкарахме и сменихме местожителството. Там бяхме, тати. Точно там. Одиве бяхме там долу. Прочути за война, Арда. И лешоярите вече кръжат над нас. О, да. Ето ги, два белоглави лешояда. Три. Три. Четири. Забележете как не махат с крила. Да отидем ли до мината? Да. Тати, кой живее в пещерата? Драконите. Драконите. Дали ще ги видим? Малко. Там. Как беше? Къде ти го сееш там никни? Ето има един хубав аметист, ама ще го вземеш ли? Разбира се, да. Ще ме трудно стилай. Наистина хубав аметист. Нищо не се вижда. Сега ще ви го измием, ще ви го... Буквално на пъти. Да. Хубав е.
Ти ли хубаво ли е камъчето? Харесва ли ти? Не. Да го хвърлим ли? Да. Не, няма. Айде да видим кой живее в пещерата. Я да видим, има ли дракон тук? Най-много някакъв рогат дракон, крал, който дава мляко да излезе. Много е кално вътре. Да, тук винаги има много кал, много гадно мириши. И духа студен вятър. Да. И в никакъв случай не искаме да влизаме навътре. Да. Е така, само да показваме. Тая страна е други изход. Не знам колко е дълга и така си седи незатворена. 250 метра и там е срутена. Така ли? Аз съм влизал. За какво беше влизал? За прилепи? За прилепи. Докато се сетим. Интересен и малко известен факт е, че точно тук, под реката, на този голям известен завой, се намира подземна гара на миньорските вагонетки. Всъщност там са се разминавали вагоните под земята, на може би 100 метра под нивото на реката. Те са били спускани с едни огромни съоръжения, като асансьори. Ние ни казваме, че в миналото, още в началото на рудодобивната дейност, тук рудата се извозвали с камили. И към Ивайловград има едно село, което се нарича Камилски дол. И всъщност казва, че точно там са гледали камилите и тук са идвали да носят рудата. Харесва ли ти тук, Диди? Да. Много е хубаво. И на пролет също ще ти дойде. Да, мамо. Да? Там. Има скали и спиленца, нали? Ела, ето да виж какво има. Дяди? Утка. Утка ли има там? Много бърза утка. Много бърза утка има. Добре. Що им казваш, има утка? Много утки там. Там. Много утки. Много утки. Тези скали, които са над нас, са защитена територия. Това е природна забележителност Кованкая. Името идва от турски. Кован означава пчела, а кая означава скала. Тоест се превежда нещо като пчелен камък. Това е и мястото, на което живее една от най-големите колонии от белоглави лешояди. Казвам колонии, защото те живеят на големи семейства и си правят гнездата близо едно до друго. Ето, мишката каменче, ялата прегърна пиле. Ох, да сте живи и здрави. Куть бань-бунти! Бос пак. Пак бос! Да. Я също приели тази нещата. Баба си. Баба Таня така ходи боса. Към я спеша да докладе. Добре. Ко баба? Кой е тази? Кружката казва, че не свети. Ще свети, баба, ще свети.
Всичко ще свети. Зъбче, зъбче. Ах, на баба, децата. Да, мамо, скачеш ли? Скачеш. Вашето легло така не скача? Няма, няма. Няма ти такова. Няма такова. Няма ти такова. Имахме, ама ги прибрахме. Ой! Колко ухилен, вечно ухилен. Вечно ухилен. Милата. Кога ви го? Ай, искайте да скачате. Боже, те лица така и боси. Боси и двамата в колите събуват чорапите, само боси седат. Хайде да скачи. Иска, иска. А? Той много скача. Радост, бе, дама. Наш, като се радваме, и тук ми подскача. Нали? Е, това удължава живота. Това си говорим. Това си говорим. Ох, беленкото, беленко, беленко. Беленко, дебеленко. Беленко, да. Беленко, дебеленко, да, да. Още като гладен. Да. А, Диди, глади ли си, мамо? Гладен. Ей, сега, баба. Е, сега ще идем. Кое искаш, мамо? Искаш да едеш ли? Айран ли искаш? Айранче! Добре, баба, кот кажеш? Така, три. На ванката отделно ще слагаш. И ми тиша му дава. Айде, айде. Ще да си имате всяко. Всяка да не бъде съм лягко. Да, мамо, чакай сега ще ти дам, мамо. Чакай, нямавай ножа, мама да пипе нож. Е, сега ще ти дам. Чакай да нарежа пеленци. Качваме се на втория етаж, да ви покажа къде живяхме. Е, с тази гледка се събуждахме една година, дори година и половина сигурно. Живяхме в тази малката стаечка, която вътре има едно легло, една маса и мисля, че дори един стол, мисля, че и втори стол нямаше даже. И пет кашона с камъни. Да, да. Той още тогава много събирахме камъни. И тези камъни после отидаха в моето село в Динево, където искахме да, една плевня да правиме дом. Ние го бяхме разказали в Инстаграм. Ако не наследвате в Инстаграм, може да наследвате. И дял се шегуваше, вика, вие толкова камъни, дето мъкните цял къща, може да се градите. И ето сега двора ни в новата къща е целия с камъни. В Маджарово, когато живяхме в апартамента, трябваше да ремонтирам банята. И там имаше една голяма дупка в тавана, която се чурих как да запълня. Та трябваха ми камъни за цемента. Гледам, има само халцедони и ясписи. Зазидах ги на хубаво, стана много здраво. А сега в селото, в което си живеем, направихме едно като декоративно езерце. Да. И цялото езерце отстрани е с кристали направено, с халцедони много хубаво. Виж, там има цъфнали дръвчета, аз това се загледах. Това са бадеми. Ама едното е розово, другото е бяло. И двете са бадеми. Ни, възможно. Така, това всъщност е село Бориславци. Сега много набързо ще разкажем защо двете лица спинкат долу. Това е върха, откъдето е дошло името за селото. Всъщност не точно от върха, от събитието, които са случили тук. Ние си му казваме Бърчинката на този хълм. Слънцето залязва и е много красив язовир. Това, ако не стана ясно, е язовир Ивайлград. Това, което се чува отдолу. Са лицата, които се наспаха. И баба Мария ги гледа за сега, за да ви кажем набързо историята на тези селца. Всъщност, идвайки насам, ви разказахме, че днес ще ви говорим за тракийските бежанци, за техния път, който е свързан с предните две села, в които бяхме, Долно и Горно Луково. И всъщност тракийските бежанци по време на
Междусъюзническата война, 1913 година, се налага много бързо да се изтеглят вече в новите български територии. И това става пеша, няма по какъв друг начин. Всъщност има един друг, после Петю ще разкажа за него, но покрай село Ятаджик, едно времешното Маджаро, е минавала голяма беженска вълна, която идва от Горно и Долно Луково и е превожена от войводите Димитър Маджаров и Русиславов. Те са помагали на близо 20 000 българи да се преберат в днешна България, но за съжаление не спокойно и не пуснати доброволно от османската власт. През цялото време са били преследвани. Били са изненадани в засада от турския башибозук? Да, и всъщност покрай Маджарово се извършва една от най-големите конета в нашата история. Близо 1800 били избити. Да, казват, че тогава река Арда, която е била есен, била изключително студена. За да се спасят тези хора, е трябвало да преплуват реката. Тази въпросната река Арда е теква в червен цвят от кръвта на тези хора. Сега покрай Маджарово е направен мемуарен комплекс. И всяка година тракийските дружества правят едно честване, като минават по пътя на тези бежанци. Ние една година се бяхме включили и наистина беше много интересно. Толкова е по-кога тази тема ви е интересна или пък вие самите сте от родове на тракийски бежанци, ви препоръчваме книгата на Любомир Милетич «Разорението на тракийските българи». Последни минути на залеза. Между другото е много-много красив язовир Ивайлград, ако не стана ясно кой е този язовир. Да ви разкажа откъде идва името на Бориславци, в което сел се намираме, селото на Петър. Всъщност и тази бърчинка зад мен е тук, играе ключова роля за това, защото по времето на войводите Димитър Маджаров и Русиславов, които помагат на бежанците при град Маджаров, по това време един друг войвода, Борис Славов, превожда една друга група бежанци, които минават по също Дойно и Горно Луково, ето как липа, където си появи Петър. Те минават по тези села, но не минават по кървавия път на Бориславчин, така да се каже, а минават покрай сегашния язовир Ивайлград. И достигат те до тази бърчинка, за която ви разказах. Стигайки тук, вече задния територията е българска, но трябва да направят почивка, защото вече групата от жени, от деца и от възрастни хора имат нужда от почивка. Цялото това разстояние го вървят пеша и могат да бъдат нападнати само от една страна. Точно от тази страна идва башибозука. Борислав вижда това и нарежда до всеки негов човек, който между другото групата му е била предимно от гърци, сърби, македонци, по-малко българи, до всеки един негов четник, да има по трима бежанци. Да, за да може ако убият четника от групата, другите да успяват някакси да спасят. Да вземат оръжието му и да защитават. Да спасят другите. И всъщност след 7 часа борби успяват да победят вражеските сили и в момента, в който вече трябва да отидат на българска територия, той е бил застрелян. Не бил застрелян от врага, бива застрелян от своя човек. Той е продаден от един грък, казва, че за 100 жълтици е продаден и всъщност цял живот вярва и носи в себе си две икони. Иконите на Свети Димитър Солунски, както се казва, и на Свети Константин и Елена. Да, и по него се стреляне три куршума, една в едната гърда на едната икона, другата в другата и третия грушум, който е смъртоносен, е в главата и всъщност той е погребан точно така на бърчинката. Селото в негова чест се нарича Бориславци и църквата тук взима името на неговия светец. Свети Димитър, да. Да. Това е от нас. Надявам се батерията да стигна, за да ви разкажем тази история. Време да тръгнем, защото се стъмнява. Кой ти харесва най-много? Всичките. Този най-големия ти харесва. Той май не е много хубаво измит. Не помай. Вече сме в къщи. Да, презаредихме батерията, че падна по никое време. Свалихме кадрите, че батерията се напълни. Да. И е време да видим новите камъни, които събрахме. Колкото и трудно да се забелязват сега, това са новите кристали. Някои от тях, честно казано, са доста хубави. Като ето този. Този беше много хубав. Не беше този. В момента изглеждат доста изцапани, но
могат доста лесно да се изчистят. Всъщност ние ги чистим с оксалова киселина. Това е една киселина на гранули, която се използва от пчеларите, абсолютно безвредна. Отнема доста време, оставяме ги може би 2 месеца да стоят вътре, забравяме за тях, след това ги изваждаме в този вид. Това са кристали, които също сме събирали оттам. Ето тук един аметистов кристал. Тук децата се хранят. Децата се хранят. Още един аметистов кристал. Точно така, повече не изкопа. Метичко. А ето тук има един много голям. Това не е най-голямата находка. Да, това е монокристал, аметистов отново. Караме влака. Да. Ти ли караш ли влака? Да. Като си говорим за минерали, купувайки от магазините минерали, особено от такива обработени, трябва да бъдете много внимателни с това, че често има имитации, синтетични копия на уж известни минерали. Да, всъщност в България може би едно около 90% на камъните, които виждате в сайтовете за продажба, са внос. Най-вече аметистите, аметист от Бразилия, много тъмно лилав, красив. От Уругвай също. Да, от Уругвай. И не само, ако видите... Останалите са от Индия. Авентюрини, да. Тюркуази, тигрово око, всичко това е индийско. Те трудно се намират в България. Да, да. Няма ги. До цяло, но... Поне аметисти има хубави, галенит, перит, планински кристал, цитрин, розов кварц, дори могат да се намерят. Доколкото съм чувал, България е една от най-хубавите места за аметисти. Да, да. Абсолютно. И вместо да купуваме от някъде някакви измислени, защото някои случаи дори са синтетично оцветени допълнително, може просто да видите по самия кристал, да кажем е по този. Как е тук има едно, все едно някой с фломастер е цапал и от тук извън става едно ярко лилаво. Това означава, че е допълнително цветен. Няма да ви помогне особено с някакви ликовите свойства. Затова по-добре се подкрепя местната икономика. Има хора в Мадан, Родозем, които продават и не само там, но това са миньори, които имат не само много тежка работа и нека поне малко така ги стимулираме. Да ви покажем и един кристал, който ни подари приятел наш. Да. Който случайно видяхме. Ето това нещо. Страхотно. Това вече е монокристал. Това е монокристал, да. Он е по-скоро като друзи. Да, на аметист. Много, много красив. Ще си го оставим към колекцията. Ще знаем, че от него. И нещо, което не можаме да ви кажем. Ние всъщност много неща не можаме да ви кажем. В Маджаро със сигурност ще ходим пак. И тогава ще отидем... Да. Но през пролетта. Маджарова е най-красиво. Взела съм стола на някой. Айде, добре, сядай. Да. И ми се образявай. Да, да. Аз много не съобразително съм ти взела. Да. Маджарова е най-красиво през пролетта и особено през май месец. Тогава там, освен че има египетски лешоади, има цъфнали орхидеи. Всичко е много по-зелено и по-красиво. Помня, една година на стадиона имаше цъфнала орхидея. Да. Толкова е така запазено и диво мястото. Тогава, вероятно, ще ви покажем и природозащитния център и много други неща, тъй като това е едно неизчерпаемо място. Един ден не е достатъчен, още повече с деца. Да, абсолютно. Ние докато бяхме за минерали, не знам доколко се силови, но Дими беше в Петър, Йо-Йо малкият спеше в мене, така че бяхме с не само с товар камъни на гърба, а бяхме с по една чанта деца. Не знам колко отпред. Часа бил преходен, но такъв тем сме хванали, че сме да, чисто много червени. Сме сгорели. Нищо, че е февруари. Да, всъщност сега е 9 часа. И след малко ви оставяме, защото това видео трябва да се монтира за утре, за да го гледате. Забравяме да кажем, че семейството на Петър също са тракийски бежанци. Всъщност те са бежанци от Мала Азия. И много, много интересен мой спомен от детството. Прабаба ми Кръстина, която живя до 95 годишна възраст, много често ни събираше в нейната стаичка. Ние, дечицата, шестима братовчери, сядахме и слушахме в захлас как тя разказваше спомени от нейното детство. И тя разказваше как на 8 години са пътували през Мраморно море с параход, прибирайки се от Мала Азия, точно заради тези гонения. И тогава са се настанили в Гюмюрджина, днешно Комотини в Гърция. Там са живели няколко години и след това са се преселили в Бориславци. Да, като цяло този край, българските села, тъй като те не са много, повечето са от точно бежанци създадени. Точно така. Като
цяло, иначе в източни Родопи населението е предимно от етнически турци, но в най-източната част към Ивайловград селата са български от беженци. Едно дете се срони така на земята. Другото го преспиваме. Да. Ми сигурно сме изпуснали да кажем още нещо, но няма нищо фатално. Пак ще се видим. Следващия път. И така, до скоро. Чао, чао.